Тук човек ще успее само с хеликоптер. Благодаря. Искам да те поздравя. Музиката ти беше прекрасна. Впечатлена съм. Наистина ли? Радвам се. Бях толкова притеснен. Май, никога не съм те виждала тук преди. В кой оркестър свириш? В никой. Аз съм само любител. Случайно съм тук, работя. Когато научиха, че свира на саксофон, ме помолиха да заместя вашия саксофонист. Ти спаси концерта ни. Значи работиш тук? Какво точно? Чистя полилеите в залата. Освен, че свириш на саксофон, почистваш и полилеи. Правя от всичко по-малко. Така ли? Какво друго?